Какво правите? Какво правите? Какво правите? Днес ще разгледам телефон и няма батерия, но съжалявам. Който е фен на Clash of Clans? Който е фен? Ще разгледаме моите игри. Ако не ги харесвате, може да си стеглите Clash of Clans, Minecraft. Тази новата ми Clash of Clans, скин за Minecraft, Skysenders, Funrun, още повикване кодове на GChat5, защото аз имам GChat5. Тези смешни снимки, като ми е скучно, ги гледам. Момент, сега ще ви ги покажа. Сега трябва да зареждам. Добре. Тук е всичко, което имам. Ще поиграем примерно на... Окей. Ще погледнем снимките. Който ги харесва. Съжалявам, че така става. Забележете го. И нека да е за това приложение и още много нататък. Сега да видим Clash of Clans, как се справяме. Надявам защото по причина са на фашта. Благодаря. Сега ми зарежда бавен, защото се прецаках, но сега ще ми зареди. Надявам се да... Насипам. Това е много той си на едно място. Добре, надявам се. Добре. Готово. Решението е готово. Това е всичко за телефона ми. Надявам се, че е готово. Снимки лични. Той няма да завреди. Супер. Добре, малко ще покажа. Така. Кодовете ми. Ще ги запомня. И това беше за моя клип. Надявам се да се видим следващия път. Чао хора, аз бях Прототайп. Не забравяйте да стуршите един лайк бутон за мен и чао.